как се струва положението на родната сцена? Последните два месеца, имайки предвид това раздвижване, доста сериозни клипове излязаха, заявиха се и то от сериозни изпълнители, които доста време си доказват имената. Какво е положението в Пловдив в същия ред на мисли? Прасенца Кашчика пита, защо не направиш нещо с Респект? Като аз дори не знам дали се познавате, ти ще му кажеш това. Форио също пита с кого от БГ изпълнителите би искал да бачкаш. Дай да отговорим на тия въпроси. Значи, не знам как да определя българската рап сцена. Аз съм далече от нея. В смисъл, ти правиш това предаване, което е яко, аз се разбирам преди няколко месеца, за него ти го правиш от години. Смисъл, не съм толкова навътре в тези неща и може би, в смисъл, самия бих попитал хората, които се занимават, би било неопитно, какво става с българската сцена, ще има ли нещо, ще стане ли нещо. Като, не знам, аз не разбирам това, не мога да кажа. Същевременно, не знам, нямам его, което да ми казва с кой бих правил и с кой не бих правил музика. По-скоро не умея много. В смисъл, мога да кажа определени неща, мога да пиша за определени неща, не мога да пиша за неща, които са далече от мен. Така че нямам его, което да ми каже с който искам да работя с добрите си на моето ниво или пък ти са много зле. Не, всеки, който ми се обади и ми каже, това е идеята ми. В смисъл, ако мога да го направя, ми харесва, ще го направя. За Респект имам една песен с тях, стара. Не мисля, че се е ползвал някой преди. Няколко години направихме. Ами, той въпросът може би беше кого ти би предпочел да работи с него, а пък ако нямаш връзка с него, нали? Ако трябва да кажа, добре, точно името, което трябва да ти кажа е Стартера, човек. Ако трябва да кажа директно име Стартера. Стартера, ухо, звук за звук, е любимия ми български албум. Често да ти кажа, той човек ми е писал един път от сорта на ей, браво, не знам музиката ти. И аз тогава го налазих в Space и сигурно съм го писал 4-5 пъти. Искам да работя с него, харесва ми лириката. Не знам дали се занимава още. Просто аз съм фен и ми харесва албумът, е уникален, самотни дни, въпроси без отговори, с песня. Тогава направи много лирични неща в Стартера, неща, които може би аз сега повтарям, дори не съм толкова оригинален и много е вълзо този албум. Ами, ако въпросът е към мен и ако аз бих могъл да ти отговоря от негово име, щом Скил не е спрял да се занимава, едва ли Стартера ще пре някога, докато е жив, докато диша. Добре, ние продължаваме напред. Така че, ако ти си сериозен, въпрос на време е според мен да промотираме някакъв общ трак тук, но това е вече друга тема. За или против си свободното тегляне на музика и като цяло, ако имаш джинси, не можеш ли да си купиш и дънки? В смисъл, защо да не работят и двата варианта? Да има някакви неща, които да си дават свободно на хората, чрез които се научи за това, което след това ще им продадеш, нали, те да имат стимул да дадат парите си за това, което ти им предлагаш. И от тук препратка към следващия въпрос. Защо българите сме хора на крайностите според тебе? Ако не харесваш някой, задължително трябва да го мразиш. Така ли е според тебе? Значи, първо за музиката искам да ти кажа. Вчера бях в един магазин, в една книжарница, където продават CD-та. Намерих много добри албуми, които аз съм си ги дърпал от интернет, джаз албуми, и бяха на цена от 25 лева. И на мен ми се една болно, понеже много хора бих отишли, биха си ги взели саудо, много по-добро качество с обложката, това е много по-добро да го ползвам за семпл, аз не искам да ползвам MP3-ка за семпл и няма как да стане това нещо. Мисъл, съжалявам обаче, човек трябва да е релиз. Има малки градове, където хората работят за по 20-25 лева на ден. Как да отиде цял ден ще работи 12 часа да си вземе един албум, окей, той е ценен, той е произведен изкуство, това е нещо велико, обаче да бъдем реалисти, човек трябва да не се трепе, да си купи един диск, смисъл малко е нереално. Аз имам приятел, който се прибира с две чанти дискове, при положение, че е работил за 7 долара на час и диска примерно му е струвал 7-8 долара, той работи един час да си купи това си. Така че нещата са малко по-различни тук. Определено трябва да има пазар, определено трябва да се продават тези неща, всеки, който е реалист, да знае, трябва да заработи системата. Но същевременно е малко трудно в България. Това си го знаем. А иначе за омразата и за тия неща, за на мен са много странни. Аз не ги разбирам. Аз съм на принципа, ако нямаш какво хубаво да кажеш, нищо не казвай. И хората, според мен главният проблем е, че хората понякога не разбират, че определени неща не са адресирани до тях. Например, ако ти слушаш южняшки хип-хоп, нали всички знаем щатите как са разделени на района, ако ти слушаш южняшки хип-хоп, гледаш форума и бериш песен, примерно на някой друг изпълнител, който прави друг вид музика, от онеда се стремат да избягат от бляска от медиите. И влизаш и го обслуваш, мисъл, не може да разбереш, че тази музика не е адресирана за теб. Не всеки свободен си прави какво си искам. Това е моето мнение. Тая музика не е адресирана за теб. Човека не си е представил теб, когато е писал тази песен. Също, примерно, ако вземеш примерно хората от гетто, ако слушаш гетто стил музика, съм сигурен, че в фен ще напишеш едно яка музика, браво, и съм сигурен, че половината да ги псуват,
не харесват прино по форуми, не харесват такъв тип музика. И те не са и правили за тях, тя не е адресирана до тях. И другото нещо, примерно в 359, както са направили темите всъщност Колф или в този форум, едно някой, че когато пише в една тема, нали, тя отива най-отгоре и хората, примерно, влизат адски много псуват някакъв човек, темата му стои най-отгоре, а изпълнители, които те харесват, са някъде забравени, примерно. Мисъл, аз лично бих влянал изпълнител, който на всеки ден бих писал велика песен, велика песен за си. За си най-отгоре темата му, за да може феновете си погледнеш няколко, ако публиката се съревновава, кой подкрепя повече своя стил на хип-хоп, а не ако се псуват един друг. Но как си не, всеки е свободен да се прави каквото си иска. Хубаво е да го чуят от млад човек. Само това мога да ти кажа. Продължаваме, добре. Правиш ли музика за други изпълнители? При какви условия правиш, ако я правиш? Как и къде могат да те намерят хората, как да се свържат с теб дори в интернет пространството? И какво да очакваме от Начо от тук на там? Еми, значи MySpace си го имам, така че който иска може да пише. Музика е силно казано. Аз мога да направя бит, предал съм битове, предал съм и изключително ниски цени, понеже битовите ми не са професионални. Твърда, че разбирам от мастеринг и рапа, който го слушам, не е мастериран добре. Аз харесвам повече друг тип неща и готов съм да направя някой, който има нужда от нещо и който мога да усети, че би почувствал бита, готов съм да му дам бит. Но не мисля, че нещата ми кой знае колко добри, че да тръгнем да раздавам на други хора и да. Как и да е, иначе в момента правим неща с DJ Skill, той човек много вярва в мен, много съм благодарен, в смисъл като принцип и като светоглед, така че благодаря много, скоро може да чуете нови неща с него. Добре, ами аз мисля, че повече нямаме какво те питаме, аз ти благодаря за това включване и ако нещо има, което аз наистина не съм те питал, а ти имаш нужда да кажеш, сега е твоята трибуна, поздрави който искаш. Ние чуваме Начо от Цветята нямат господар след това. Ти си. И отново да поздравя всички, които са писали във форума, всички хора по принцип, които слушат и всички хора като цяло. Хип-хопа не е достатъчно. Окей, хората обичат хип-хопа, искам само да кажа едно нещо. Хип-хопа не е достатъчно силно човешко творение да намразиш някой. Независимо дали ти харесва неговия стил или нещата, които прави, не е нужно да го псуваш. Мисъл, хип-хопа е просто едно нещо там. Мисъл, хората измислят хип-хопа, измислят поезията, литературата и въпреки това ние трябва да се научим да се уважаваме като хора, въпреки нашите предпочитания. Така че надявам се хората да се уважават и всичко добро им пожелавам. Това ли са твоите финални думи? Еми да, това са финалните ми думи. Добре, благодаря те. Още веднъж ние чуваме твоя трак Цветята нямат господар. Чао. Всичко добро. Чао, чао. Ако не бях усмивката, устните, очите.